каквото искате на вас да правят хората, това правете и вие на тях. С това правило, с това изискване към нас той се стреми да ни помогне да се пребориме с нашето его, с нашия егоцентризъм. Когато първата съпружеска двойка, първите хора, преди грехопадението, са били в общение с Бога, те са отдавали любов на своя Творец, един към друг и любов към цялото творение. След грехопадението, техните духовни сили са се разстроили. Умът започнал да блуждае, да се разсейва. Сърцето започнало да обръща своите чувства не към ближния, да отправя своята любов не към своя Творец, нито към творението, нито към човека до себе си, а към самия себе си. И така, следствие на това грехопадение, човек започнал да възпитава една любов към себе си. И няма човек, който да не обича себе си. Но Господ ни заповядва да не обичаме само себе си. Или ако обичаме себе си, така да обичаме и ближните до нас, както обичаме себе си. Да проявяваме тази любов. И представете си, ако всеки един човек прави така. Тогава ще цари мир между хората и любов, защото всеки ще се стреми да дава такава на другия. Ето как през цялото Евангелие, в цялото свое учение, Исус Христос ни наставлява именно да се бориме с егоизма в нас и да възпитаваме чувство на любов към ближния. Когато ние правиме така, душата ни се изпълва с мир, съвестта ни е спокойна, не ни гризе. Бог благоволи към нас и ни изпраща своята благодат, а от тази благодат ние чувстваме още по-голяма радост и още по-голяма любов. И едно блаженно състояние, защото ние искаме да сме щастливи. Нека да искаме това и за другите, около нас. Но щастието не е като блаженството. Блаженството е нещо много повече от това, което ние говорим за човешко щастие. Защото това е общуване с Бога в благодатта. А ние дори не сме вкусвали какво значи това. А можем да го направим. А ако поискаме, а и ние трябва да го направим като православни християни, като вярващи хора. Защото ние можем да общуваме с Бога в светото таинство на светото причастие, където ние изцяло приемаме Бога в себе си, Исуса Христа в себе си, чрез Неговата плът и кръв. Влизаме в пряко единение и богообщение с Него и получаваме Неговата благодат. Вкусваме колко е благ. Затова и някъде е казано: вкусите и видите яко благ Господ. А ние, понеже не сме вкусвали и не сме се услаждали от това, гониме тези чувствени наслади, които не достават удовлетворение. Колкото и за момента да доставят някакво удоволствие, никога напълно не ни удовлетворяват. Те искат и още, и още, и още. И след всяка една такава чувствена наслада, защото няма лошо от това човек в света да изпитва удоволствие. Той е плът, нали? Обаче ние след грехопадението злоупотребяваме с тези чувствени наслади и ги обръщаме в грях, в чревоугодие, в пътоугодие. И най-лошото е, че обръщаме и тази любов към ближния в такива нечистоплътни неща.
Ето това ни получава Светото Евангелие днес. Кратко Евангелие, много съдържателно и много ми се искаше да побеседвам с вас върху тая тема, за да помислите и вие, нали, като християни, какво не ви достига, нали, за да се постигнат тези християнски блаженни цели. И имайте на предвид, че ако някой от вас търси, има въпроси и търси отговори, нали, Божия помощ, нека да дойде и да попита. Ние свещениците сме за това, нали, да помагаме, да сътрудничаме на Бога, да сме Негови съработници. Той, който лекува, Той, който оздравява, Той, който дава благодатта, Той, който спасява, освещава. Ние сме само сътрудници, разпоредители на тая благодат и Негови помощници според силите си. И всичко става и се получава, когато във вас има вяра. Когато вие идвате с вяра в Бога, в църквата и очаквате от Неговите служители да получите това, което ви е необходимо като съвет за вашето спасение. Бъдете благословени и благодаря, че дойдохте на тази служба. За следващата служба, когато ще бъде, аз ще дам пак обява така предварително, за да сте подготвени. Искам да благодаря на отец Рафаил, свещеник Иконом Рафаил, който е архиерейски наместник на Белоградчик, че дойде да помогне да се включи в тази служба, за да стане тя благолепна. Също така и на сестрите, моите моряшки от Опушанския манастир, които също дойдоха тук да помогнат. И другото, което искам да ви кажа, след като приехме духовната храна сега, там сме приготвили една почерка да се подхраните, да се подкрепите малко, ще минете там да се раздаде каквото Бог е дал, нали, да седнете там, да си поговорите, да се видите, нали, и така да общуваме в Бога всички заедно. Русалин къде е? Извика Русалин там да дам мислите. Бог да ви благослови, може да отивате на там, да знам, надявам се, че не вали да дойдете. Молитвените си покъсначи, Господи Исусе Христе, моли нас, помилуй нас. Лидия, отивай да ме помагаш. Горянки ти може там да видиш. О, напорът, посещите. Там